Предходната база е създадена 62 година на миналия век. В момента се развива много добре детска и юнаша школа на селото. Значи това е изключително много полезно за децата, понеже те се сливат с конни човек. Преодоляват всеки страхове. Вече сме ходили на 3 състезания и за мен бяха много успешни. Имаме и представител при мъжете Олег Горанов, който е един от най-добрите състезатели в този спорт в България. Създава е много шампиони и се надявам да създаде още повече. Много голям спортния хъс. Това да се свържете двама състезатели в едно. И да спечелим, това е най-голямата наслада.